Представяме ви тиктокология! След дълго чакане ви представяме нашата интерактивна тикток енциклопедия, първа и единствена по рода си в България, заради което сме ад за всички печатници. Това е един проект, който с Мъци действаме вече от 7-8 месеца. Вложили сме супер много енергия, любов, старание. Какво представлява TikTok енциклопедията ни? Книга, в която има много интересни факти за TikTok, както може да видите и едни от най-известните и ваши любими тиктокъри вътре. Няма да казваме имена, това са Дени, Мексън, Баци Сандефистела, Сузи Ирени, Чонси, Алекс Чето, Блекгогопресинка. Ай, и ние двамата! Мъци и Лампета. В нея можете да откриете цели 3 настолни игри, които са супер интерактивни и супер конкурентни за между 4 и 6 човека, да, имаме пулчета, карти, QR кодове, зарчета, пръсти, всякакви неща. Виртуални зарчета и виртуално колело, което да въртите и да играете на една игра с пръсти, само това ще кажа, повече няма да издава. На гърба на тиктокология има предизвикателство за всички, които си купат книгата, а също има и автографи от 12 от най-популярните тиктокъри в България, с които ще ви запознаеме, ще разберете бекстейдж информация за тях и животите им. Мисля, че е време да обявим гивауей. Днес е 5 юли. До 15 юли тече приордър на TikTok енциклопедия в Кунданс. Линк към TikTok енциклопедия, откъдето може да купите, можете да намерите ето там над главата на Йони, както и долу в описанието от най-първия линк. Може да намерите TikTokология в Кунданс в моя магазин, в магазина на Йони, насякъде би трябвало да я има, няма значение откъде точно си я закупите. В някои аптеки също се продава, така че там може с някой аспирин да си го вземете в бъндел с аспирин. Точно щях да кажа, че до аспирина. В този период всичко ще бъде подписано от нас. Giveaway, giveaway. Всеки, giveaway, който си закупи TikTokология между 5 и 15 юли, участва в giveaway за спечелването на този чисто нов Nintendo Switch. Не е толкова яка, колкото енциклопедията, защото тук има много повече възможности за развитие, но също е интересно. Енциклопедията е пълна, между другото, пак да кажа, от нея може да научите интересни съвети, които да издигнат вас в TikTok, да ви направят тиктокъри. Има стъпки как самите вие да станете тиктокъри, има информация за историята на TikTok. Има и бележник, в който може да си водите статистики как ви се развива вашия профил, което е много готино и ние като вече така да се изразим тиктокъри, популярни тиктокъри, ютубъри, е много важно да си водите статистики колко човека са ви последвали, колко лайкове имате и така нататък, защото това е важно за развитието на един профил и ще ви бъде от полза. Nintendo Switch е супер готина конзола, която може да свържете с телевизора си, можете да играете мултиплеер с две малки джойстичета, можете да играете и сами, можете какво ли не да правите с това супер готино, а ние го пробвахме между другото. За спечелилия giveaway-а няма да ни се сърди, че той е бил в нашите ръце. Ето тук на този телевизор зад камерата почнахме да играем една интересна игра. Аз я досах и изпоблъсках го по земята, но е здраво. Залепили сме го с тиксото. Да. Победителя ще бъде обявен някъде в края на месеца в профила на TikTokология в Instagram, TikTokология Official, нали така? Да. Абонирайте се за него, за да следите важни неща относно тиктокология. Долу в описанието ще намерите и него. Добре, да не увъртаме повече, да минаваме към реакцията. Мисля, че на хората им стана ясно. Четиринайсетгодишният Виктор Станев. Къде е това? Е, не виждаш ли? В правец. Само там се строи, там има кранче. От столичния квартал Изток е будно хлапе с артистични заложби. Е, това сме будно хлапе с артистични заложби. Знаеш ли какво означава? Гей! Ма виж колко е напечено от началото още. Това е като нас на пародията днес. Ма това наистина някакво много рязко почва. Няма София, нещо. Тук се намираме в един кой си квартал. Директно 14 годишно момче бутстват с него. Ма никой не бутства още с него. Ема знам на къде бие вече епизода. Животът му напоследък обаче не е от лесните. Той живее единствено с майка си, която страда от неизлечимо заболяване. Което няма да кажем какво. А, да бе, лоши неща. Това рак ли е? Ето, каза го. Ма видя ли единия как удари, той е така. И както днеска бихме бацито в пародията. А, да. Очаквайте скоро пародия на бацито. Или тя вече да излязла. А, ако излезнала, вече сте гледали. А освен това е обект на преследване и подигравки от страна на местните хулигани. Видя ли единия злодей как падна? Който гроб вади, сам пада в другия. Точно това се случва и днес, когато след училище
те го настигат. А те какво водят го при сводника? Ма той видя ли, че на това момче му се виждаш само носа. Кое момче? Е това. Това не е момче, това е клошар. Така ли? Е, не виждаш ли? Не. Е, брат! Какво може да се види в този кадър, че той е клошар? Ами епизода се казва Съдби клошар и ти го каза преди малко. Да бе, предполагам, аз къде знам кога се появи този клошар. И се опитват да го набият. Изневиделица се появява местен клошар на име Христо. Е, не! Е, не! Какво? Е, си, какво е това представяне? Местен клошар на име Христо? Ма брат, то няма как да е местен клошар. Що? Еми, защото той няма то... място. Да, той няма. Това планета. Шигувам се. Той си няма местност, да, те. Местен клошар. Това не е ли малко обидно да кажат местен клошар? Не знам. Да кажат човек в неравностойно положение. Ма той не е в неравностойно положение, те клошарите са си много работоспособни в повечето случаи. Той успява да разгони момчетата, които са се нахвърлили върху Виктор. Те си бяха разгонени преди това. Те си бяха разгонени повече. И тъкмо да го такова и се появи клошар и те бяха някакво... То не си е мил газа. Айде бягайте, пък той е клошара за тях. Видя ли клошар как някакъв отива до тях и им казва а! И те съвсем спокойно се обърнаха и си тръгнаха. А те по принцип такива хулигани бият клошари. По принцип не обичам да се меси в чужди проблеми. Е, той има коса като моята, тук отпред. Ние и даже на клошарите завижда за коса. Защото аз самия си имам страшно много мои. Е, стига, Христо Казаков клошар. Там е професията. Обаче като видях как се нахвърлиха върху детето, не издържах и трябваше да го спася. Сега това дете ще го изпратя до тях. Да, а те между другото влезнаха в някакъв роман с двамата с клошара. Ама няма да ти издам повече, останете до края на видеото, за да видите какво се случи. Надявайки се никога повече да не срещне тези момчета и да спре този тормоз над него. Е, все ще ги срещнете, са в един квартал, там в едно училище. В един клас, на един чин седат тримата. Един върху друг. Двамата се запознават и Христо предлага на Виктор да го съпроводи до вкъщи, в случай, че побойниците го чакат някъде по пътя. Той му показва къде точно живее. Ей, там на четвъртия етаж горе. Ми клошара са, нали може да ги ограби? Е, брат, как ще ги ограби, като няма ключ? Какво ти става? Той е клошар. Да, той е клошар, не ключар. След което двамата се сбугуват. Добре бе, сега кошар, кошар, ама той е по-добре облечен от момчето. Ей, айде сега! Еми, сега поне да пипнат малко детайли, брат, нещо по-скърпено. Тук дупки да има нещо, де да знам. Не са намерили достатъчно кошарски дрехи. Ма чай сега, това Съдби на кръстопът, това е голяма продукция. Колко пари имат, милиони имат бюджети. Еми, можеше да нямат три мухи да му въртат около шапчетата сега. По това време на годината не може, виж, че е зима. Да, еми, именно те затова плащат на мухите. Брат, то няма мухи при зимата. Има платени. Много се радвам, че Христо така ме спаси и ми помогна от тези тъпаци, които ме тормозят в училище. А това е Лазар БГ. А, ласко. Ти нали го знаеш, Елзет? Е, знам го как. Той е голямо шоколадче. Но май не трябваше да му показвам къде живея. А, така ли? Той ли било? Не трябва да му показва къде живее на клошара. Виктор е добро дете. Много мило се държа с мене и това силно ме впечатли в него. Той не беше въобще предубеден към това, че аз съм клошар. Но аз не винаги съм бил клошар. Аз имах дом, имах семейство. Ма не ни пука! Абсолютно, то няма човек да се роди клошар. Добре, искам да ми спомнеш само дали ще разкаже историята си как изгубил апартамент или не. Загатва само, но това не е толкова важно. Ема не, ми е интересно. Човек, който имал дом, всичко изведнъж, от нищото става клошар, няма една стотинка, почва да проси. Ето не става толкова изведнъж. По принцип има някаква градация до това. Но деградация. Най-често ипотекират апартамента, губят го, нямат близки, няма при кой да отидат, яра на улицата. Е, добра яра на улицата, но той човек, той може да ходи да работи нещо и да си плаща найема. Ами мързи го. Но живота така ме завъртя, тръгнах по лош път с лоши приятели. Тръгнах по казина, тръгнах. Лоши приятели, но той все още ги нарича приятели. Еми, ма човек приятел за цял живот си остава. Лош или добър се тая? Ти също си лош. Що? Ти си лошо момче. Я ми дам си очилата бързо. Ма брат, не ми се става сега. Ставай. Аз съм бед бой. Вече. Като един истински бед бой, искам да ви кажа да бъдете себе си и да се обичате. И мен да ме обичате също. И него. По пътя на хазарта и вижте докъде ме докара това. Видя ли по пътя на хазарта? Е, то беше ясно. ти си бил на казино някога. Поне веднъж живота си. И какво? Видиш ли какво става? Казиното е голям грях. Ама чакай са, то трябва да се пробва всичко този живот. За щастие, в грижите за болната Милена помага и нейната приятелка Гергана. На следващата сутрин... Тук имаше едно много готино, дето аз го махнах, че на майката й се ядял шаран и детето някакво място отида да купа шаран. И тая не приятелката, не дей, тя не може да папка шаранче сега. И пред камерата, тая ли бе, къв шаран ще яде тая бе, тя има е такъв рак в стомаха, е такъв тумор, той не може да смели шарана бе. Не, да, не. Ама го резнах, защото беше много хардкор. Разстроен от тежката нощ, изкарана покрай все повлушаващо
психическото се състояние на майка си, Виктор решава, че може да пропусне часа по физическо и се отбива да види мъжа, който предния ден го е отървал от хулиганите. А той му е дал адреса си. Така ли? Те си разменили. Те са си разменили адресите. Блок 145, вход В, той е аз, дърво 184. Е, онова е голисното. Гладен ли си? Не. О, какъв бахти пушара! Имам си хляб, имам си лютеница. Ето. Малко е му хлясал хляба, ама става за ядене. Е, това па за толкова нагласени реплики, са никой няма да каже така. Добре, какво уши има в лютеница? Аз много обичам си пукам лютеница, бе. Ма, аз обичам. Защо винаги като казват лютеници, все едно само кошарите дадат лютеница? Не, лютеницата е скъпа. Да, ама защото вика имам си лютеница. Що примерно каже, имам си два калмара останали от един ресторант, който ми дадаха. Защото по-примитивно иска да го изкара, че намерил от някъде хляб, намерил лютеница, е така събрал някакви неща. Ето, не се притеснявай. Не, моля те. Ето не се притеснявай. И са вади една изкуствена патка и яш. Тук съм го заровил някъде в нейлоните. Кое е заровил? Хляба? Или малко кученце? Ти подарих красиво. Не, за хляба. А защо заравяш му хлясал хляб? В смисъл това означава, че той е починал. Много мило Сарвич. От твоя страна. Благодаря ти. Ей, какво мило дете. Много мило. TikTok лагия долу в описанието, ще участва в гивоя за спечелване на Nintendo Switch. Цялата информация долу в описанието. Или тук. Дайте си сандвич. От кога не ми се беше случвало някой да ме нахрани и да ми помогне? Ей, клошар! И в предишния кадър, да, клошар, умри бе, клошар! Кажи сега за гаджето, не може да нямаш. Такова хубаво спретнато, огледам, миришеш на чисто. Спретнато отгледан? Ма той за добитък ли го мисли? Миришеш на чисто. Спретнато, момче, за разлика от мене. Ама моята история е дълга. Ако седна да ти разказвам... Ами, харесвам си едно момиче, но тя е твърде голяма за мен. Ма той па грам ми интерес не порави към неговата история. За какво да чува история, по която не иска да тръгва и да върви и да знае? Тук трябваше да каже, о не, моля те, разкажи ми за твоята история, ма той някакъв, еми, нямам гадже. Ами, нямам никакви шансове с нея. А, нямаш. Тя е 12-ти клас, аз съм едва 8-ми. О, пада си по каки. Еми имате 4 години разлика, да знаеш, мечтай смело и някой ден мечтата ти ще се сбъдне. Обаче детето казва, че си пада по по-големи и също време той това може да го използва и да каже, ето, аз съм по-голям и то като 8-ми клас не разбира и е лесно податлив, ще го изклошари. Айде, трябва ти повече самочувствие, не се притеснявай. Сандвичът е страхотен. Много поздрави на мама. И сега тенчето, ама брат тъп ли си, аз дори не познавам твоята майка. Защото вика, нали, много поздрави на мама. Ама той виж как го дразни тук, какъв хубав сандвич. А детето ще седи гладно. Кажи, че прави страхотни сандвичи. Всъщност, мама не е правила този сандвич. Една леля Герия. И сега кушара, какво ми пука, бе? Много хубав сандвич просто. А защо мама не го е направила? Какво е на мама? Какво? Е, чакай ме, братца. Е, са, извинявам, това е пебаци пародията вече. Какво е на мама? Мама, ако не прави сандвич, иначе има нещо. Да. Тя е леко болна, няма как да го прави. Леко болна в напредност, тази. Вика, няма как да го прави. Не се притеснявай. Ще изпия 3-4 хапчета, ще полежи 2-3 дена и ще се оправи. И после цяла вечност ще полежи. Не се притеснявай. Това не го мисли. Не е така, тя е... по-болно. Няма как. Какво е? Лекарите казаха, че има рак на стомаха. Но надявам се, вярвам, ще се оправи. И той сега клошара, понеже не е запознат, нали, е клошар и казва, ма тя защо яде раци? Ей, затова хора никога не ящи живи раци, като ви отидат в стомаха, там си остават. Бъди сигурен в това. Вярвай, че тя ще се оправи. Добър ден. Добър ден. Търсите ли някой? Не. Просто звънат се така на случайни номера. Никой не търса. Да, аз съм доктор Илиев и ме изпращат от болницата. От коя болница ви изпращат, господине? Еми от една частна клиника изпращат ме, търся пациентка на име Милена. Това е много със. Ама чакай малко, той дори не говори толкова уверено. Ма да. Тук от една частна клиника казаха Милена търсим... Ма те не са го викали. От контекста на разговор разбираме, че те не са викали лекар. Изведнъж идва някакъв човек и еми аз идвам от една частна клиника. Еми коя е тази частна клиника? Чиче. Има нещо тук. Нещо. Тук ли живее? Да не съм объркал адрес. Да, тук живее. Тук, влезте, заповядайте. Тук няма нищо, викам си има нещо. Благодаря. Така,
А колко лесно го пуснаха. Ама той Батман. Абе има много наивни хора, бе, човек. Баба ми отива на гости при нейна приятелка, която е много трудно подвижна. Влиза някакъв уж дето там майстор и вика, може ли една чаша вода? Тя вика, да, баба ми отива да му донесе чаша вода. Та докато се върне, той каже, че Олег ден, беше им откраднал портфейли. Абе всичко им беше взел, чанта беше пребъркал за секунди, разбираш ли? Ами тя ще го оставя сам да отворя на врата. Не, но той си е влезнал вътре и тя баба ми, понеже е много учтива винаги бабо, седи и му казва, да, да, влез, няма проблем, и докато отиде да му сипе, да му източи вода, да му занесе, и он е, айде. Еми много ясно как така непознат човек в апартамента. Така че внимавайте и се пазете, защото има всякакви хора с лоши намерения. И сигурно и водата е изпил. На къде е? Душата ми, ми да бяга. Минете напред. Благодаря. Ние или вие само ще влезете? Еми, предпочитам да съм сам. Това е вече. А това въобще има, чакай, какъв е проблема те да влезнат? Не знам. Той да не е гинеколог. В смисъл, той ще я открадне сигурно сега. Това значи влиза сам при жена, той може да сложи морфин, как се казваше това? Не морфин. Дете така и припала. По принцип, хлороформ е известно, но да, то не се използва от много години, защото е канцерогенно. То, защото трябва да е полезно за хората. Еми, не, ама те го използват, за да ги. Важно е да те приспът, не да те убият. Да, разбирам се, ние ще изчакаме, да. Изчакайте, да. Като свършиш, ще видам. Е, брат! И ти ли си помисли за това, което си помислих? Аз естествено. Най-добре е пациентката да я настаним и да я взема в болница. Е, той върно ще открадне. Идва някакъв непознат човек, няма нужда да влизате при нас. А, пациентка. Айде в болница. Като свършеше такова, той му е харесал сега да свършва с пациентката. И дай да я взема в болницата там да си правим гаврички. Няма какво повече да се направи. Медицината за сега е безсилна в този стадий да помогне. Взеха в болница, за да каже, че тя умира. А тя преди това какво умираше? А ние не сме я видяли до сега майката, нали? Не. Май няма да я видиме. Ма то няма и смисъл. Я кажи пред тебе, как вървят нещата. Ами добре. Къде отиваш? Отивам на училище. Което всъщност е на две крачки зад него. Да. А, това е много добре. Това е много правилно. Знаеш ли, трябва да си скъпеш. На къде отиват нещата? На къде? Душа. Защо? В нас сега няма никой. Ако искаш да отидеме. Сега виждаш ли на къде отива всичко това? В нас няма никой. Мама е в болница. По-късно. Добре, добре. Няма проблем. Добре. Да не ти замирисах нещо. Ами малко, да. Ох, колко е тактичен малкия буклук. Малко понасмърдваш, да. Брат, той сигурно се къпал две седмици, какво питат, ти знаеш, че смърдиш на говна. Понякога не знаят. Когато миришеш от много дълго време, свикваш да, с това. Те свикват с миризмата, обаче са наясно, че смърдат. И аз не си усещам парфюма, но знам, че като мине и всички припадат по него. Той е Христо голям чешит. 2-3 дена го нямаш. Откъде се появи този човек? Но пък ми е добре да контактувам с него. Да, супер! Може да научиш много неща за живота. И за смъртта, и за това как не трябва да се живее. Как не трябва да се доверяваш на непознати хора. Сигурен съм, че хората от вас, които гледате в момента, има супер такива, които са много чувствителни, страдат за такива хора, като ги видят, става им жал. Понякога не е окей да подавате ръка, казвам ви го, отличен опит. Нали знаеш какво казват за непоисканото добро? Да, е, това е много важно. Значи, ако някой не ви иска доброто, не дейте да се бутате и да го давате. Поне не мисли за проблемите в болницата. Я ме разкажи как върви любовта. Ма то пък какво пита той? Еми за какво да си говорят? Е, за какво да си говорят? За хиляди неща може да си говорят. Откъде си купи те дънки, колко пари струваха. Ма него какво го интересува? Той не може да си ги купи. А какво го интересува как върви любовта при детето? Ма не си ли виждал, че всички на средна възраст, като видят някое дете, питат гаджето как е, има ли? О, харесваш ли си някоя? А що не го пита, става ли кокълчето? Как е онова момиче? Казахте, че няма нищо, няма как, нямам никакви шансове с нея. Добре, де, защо така се пренебрегваш? Добре, да опитаме нещо да направим, да изпечелим. Не, той клошар не разбира, просто детето е гей. Аз все още не знам каква роля играе това, честно ти казвам. Е, ще разбереш. Няма. Я ми кажи как се казва тя. Антония. Ох, какво прекрасно име. Моята най-голяма любов на живота ми се казваше така, знаеш ли. Сега представиш си да говорят за една и съща. Вярно? Да, нищо случайно няма в този живот. Нищо случайно. Дай да измислим нещо да изпечелим. Какво, например? Аз предлагам, имам едно предложение. Да посветим едни стихове на нея. О, така какво, ще спечеш, да посвети стихове на мацката. О, ма това е толкова и това е клиширано и толкова не помага и е неефективно. Ако една мацка не те харесва или другия вариант, ако някоя момче не те харесва, това е просто не сте имали заедно път в живота и точка по въпроса. Е, ма не е ще така. Пише стихове, михо. Ма не е така. Той ако много държи на нея, може по някакъв начин да й покаже нещо и тя да го хареса, като го познае. Може много да се впечатли от Антония, да не умреш в агония.
Антония, Антония, да те тръщне пневмония. И на мама да правиш компания. Стихове? Ти да? Какво разбираш от стихове? Аз бех Христо Ботев. Бех. Дай да пробваме. Няма да боли много. Хайде да пробваме. От един път не се става. Ма сигурно ще се подейства и ще я спечеля. Сигурен съм. Антония ще ти бъде в краката. Повярвай ми. Да, но... А, значи все пак за секс става въпрос. Да. Окей. И сега, защото нали е в краката, взимате на тетрадка и почват да пишат. Антония, Антония, да те тръщне пневмонията. И най-накрая отива при това, казва, ето, прочети, фаща книгата, вуп, по главата и тя му пада в краката. Ето, това е схемата. Милото детенце, много ми е жал за него. Ще гледам да му помагам и да му... да го разсейвам. Поне да не мисли за проблемите с майка си вкъщи. Ма той, виж как е така настига зъбите, той те гледам да го разсейвам. Направил си е труда дори да пусне перални с дрехите му и сега се опитва да ги изсуши по бързата процедура. Това дете, защо пробва сушвара дали духа толкова време, защото то буквално само ти трябва за 2 секунди да направиш да видиш, че духа е топло или студено, а той го държи вече половин час. Не, той духа дрехите. Чи дрехи, бе? Е, изсушава му дрехите. А той с дрехите ли се е къпал? Абе, брат! Изправо ги е! А, добре! Човек. А, добре! Оф, чайчите си пък много дрехи! Е, Вики, много ти благодаря, че ти ме пуснал перална. Няма нищо за теб, винаги ти си ми приятел все пак. Чакай, чакай малко! Много ти благодаря. И ти си за мен приятел. Какво става тук? Опа! Упс! Какъв е този господин? Вие какво правите тук, ако обичате? Е... Боже господи, какво прави това дете? Боже господи, какво прави този тук? Боже мой, това не е нито майка ми, нито татко ми. Ти ли го доведе? Аз доведох баба си, този кой е? Ако този господин го е докоснал с пръст, няма да го преживея. Аз съм отговорна за всичко към него. И господина спокойно не го докоснах с пръст. Началото на следващата седмица пристига и тъжната новина за смъртта на майка му. Готино ли ти е сега, че се ебаваше на жената? Която така и не видяхме, де. А ти си гаден, защото викаш, май няма да я видим. Ми не я видяхме. Наистина не я видяхме. Социалните ми предложиха да го взема, но за момента поговорих с моя приятел и той по никакъв начин не желая да го вземем. Поговорих с майка му. Няма нищо против аз. Ама виж, най-добрата приятелка, грижи се, няма да каниш клошари в дома ми. Обаче изведнъж стигаме до момента да го осинови и тя някаква... Ми, а не искам. Прекалено е смотан. Да, бе. Еми, не я ли чу? Приятеля ми не дава. Проблемите за Виктор не свършват със смъртта на майка му. Още в първата седмица след преместването в общинския център за деца в риск, той попада в подозрението на местния хулиган Геннадий Иванов. Бе, тук местния клошар, местния хулиган, не, много фили. Местния, нито един зеленчуков. Всички си имат титли. Коста, бе? Ти ли си новия? Аз съм новия, защо? Това е тази вафла, бе. Споко. Ама той видя ли му как е така му я подаваше вафлата? Аз съм новия, аз съм. Това е моята вафла, дай си ми. Твоята вафла, това е моята вафла. Това е моята вафла. Пари имаш ли? Няма никакви пари. Имах преди да си купа вафла. Ама чакай сега, това от нищото. Те нито са си засичали нещо, нито нищо. Той седеше в коридора е така. Дойде и... Е, дай ми вафлата, това е моята вафла. Имаш ли пари, бе? Е, дребен, ще ти е такова мамата. Да. Мама умря. Не ми пука, това е моята вафла. Мано съм, бе. Б***о, върни всичко веднага. Нямам никакви пари, дай ми вафлата. Курво ли му каза? Не, май дришлю. Е, що го цензурираха дришлю? Това не е за нещо. И вади всичко и той... А, добре. Вади и почва през челото. Але, л***о. Тук си има правила, бе, това си е моя, бе. Това е месечният данък, вафлата. Събира ДДС-то. Това е моите вафлата, дай си ми вафлата. Абе, не пипай, бе. Дай си ми вафлата. Какво правите вие? Той ми взе вафлата, господин. У, аз тук съм изразил един много готин кадър. Когато е тая, това е възпитателката и тя беше на погребението на майка му. И беше някакво, много съжалявам, толкова много съжалявам за майка ти. Е, сега ще виж какъв е цербър тука. Я първо задах. Който е чистите туалетната веднага? Нищо няма чиста. Госпожо, той ми взе вафлата. Отивай да чистиш туалетната. Миришеш на клошар. Зовите в САЩ чиста туалетната. Как няма да чистиш, момче? Отивай веднага. Тия деца трябва да разберат, че тук не е зоологическа градина. Кой крив, кой прав, мене изобщо не ме интересува. Само смърди на зоологическа градина. Да, това е нашия герой Виктор ли се казваше? Ма какво става там? Къде бе? Добре ли си? Да. След инцидента в коридорите на дома за деца в риск, Виктор и Геннади са наказани да поддържат хигиената в туалетните. Враждата между двете момчета се пренася и там.
Щи по-бързо, бе! Нямам нищо! Ама той много да държи да му бърка в панталона. То до последно, значи, той ще го преби от бой, ще го преджоби, какво ли няма да му направи и то ще през цялото време... Къде ми е вафлата? Дай ми вафлата, вафлата сериозно, ми! Бе. Еми, не го ли чуваш? Охо... Охо... Мерси? Дай си ми телефона! Нищо няма ти дам, бе! Върни си ми телефона, ти казах! Абе, му... Не повишай тон, бе, ясно ли тя, бе? Обаче виждам добра актьорска игра в Съдби на кръстопът, това се случва много рядко. Дай си ми вафлата. Аре, чисти по-бързо, сняй да чистиш. Сняй да чистиш. Вики, Вики, какво правиш тука? Лелю, здравей. А Вики няма ли си апартамент? Ето е случай от приятеля му. А, да става клошар. Ама не бе, те нали си имат собствен апартамент? Него при ти обстоятелства наистина ли го държат по този начин? А то представи си, че това е Леля му. Тя може да е взела апартамент и да го изгонила. Здравей, много се радвам да те видя. Какво се е случило? Защо си тука? И защо не се обади? Ами исках просто да те изненадам. Ами... Нямам телефон. Ти си ми измръзнал много, хай. Като майката. Абе, да нали да си заби носа. Той си заби носа в юмрука ми. Хай да влезем да се постоплиш. Тя връща малкото момче в дома, като умолява възпитателката да не го наказва. Виктор се чувства окончателно изоставен. Обаче тя вече е извадила камшика. Точно това щях да кажа! Yeah. Обаче щях да кажа, че стъкна и като го казвам и прибира камшика. И взема твърдо решение отново да избяга. Този път завинаги. Не ме интересува, няма остана и една минута повече тука. По-добре на улицата, отколкото в тази мизерия. Разбирам защо мисли по този начин. Ама на улицата поне си има съквартирант. Брат, това не се бъде съквартирант. Да, защото не са на квартира. Това са колеги по принуда. Седмица след като е взял решението да избяга, Виктор все още живее в дома за деца в риск. Единственото, което спира младежа да го напусне, е фактът, че все още посещава старото си училище. В смисъл спи в двора. Иначе нищо повече. Не, бе, тук е неговата любов, Антония. А той е единствената му връзка с момичето на неговите мечти, Антония. Нашето приятелче, правиш ти тука, бе? Ей, пигмей, какво правиш тука, бе? Обаче, знаеш какво ми прави впечатление? Пигмей. Прави ме впечатление, че това дете всеки го тормози. Където отида, каквото прави, то явно така си предразполага хората, всеки да се държи лошо с него. Аз съм тук, ей, дай му! Да, аз съм седнал тук. Не си седнал, аре, ставете ме, бе! Ставете ме! Как ще ставим, бе? Ставя тук, бе! Какви сте вие да ми казвате? Ей, няма тук, бе, ставай, бе! А това отзад е Антония. Значи тя вижда, че двама бият едно момче и си ходи съвсем спокойно. Mm-hmm. Аз съм тук, бе! Тука, бе. Няма, да, няма да стана! Ставай, тук, бе! Няма да стана! Как няма да стана, бе! Бега тук, бе! Армакс. А тя си ги подмина даже. Аз мислях, че ще направи нещо и ще кажа, момчето, ставете го, това онова ще завържи някаква любовна история. Да. Няма, брач. Тя няма нито една реплика там. Има много безмислени неща в този епизод. Той като цяло, този епизод е безмислен. Е, чакай бе, има, има. Е, то ще, по них поминава, бе. Леле, бате, това ако ми падне. Абе, тя как мина през локвата. Ама да, тя не видя ли, че нямаше такова вълничка от това, да, че е преминала. Ще ти още ли си тука, бе? Какво правиш, бе? Е, къде да е? Те не му той там да живее. Той има пневмония, Антония. Какво беше? Тука, аре, стая тука. Майса, бе! Майса, тука, бе! Пега тука, бе! Ета, Антония, е страшна. Право, че ти ми стичат по нея. Но ме я, че сега завършва, няма мога да се виждаме повече. Толкови вежди има. А, бей! И аз имах такива. Кадри от първата ни реакция заедно. Здравейте хора, аз Мацивиен, сте добре дошли в Развъдник за лисици, епизод номер 99. Днес съм тук с с детското ти такова, но това е Йоан Петър. А това, което той прегръща, не знам дали си личи там, да, май си личи. Трябваше да го кажа. Няколко дни по-късно в живота на Виктор се появява лъч надежда. Е, Виктор па, значи... Виктор във всеки случай, в който може да се изкара мъжествен, той прави нещо е такова. От подслушан разговор между възпитателката и директорката на дома, той научава, че в края на месеца напуска дома и се мести в приемно семейство. А те какво са се усамотили в мазето да си говорят? Виктор в края на месеца напуска дома! И отива при приемно семейство. Младежът решава да изчака с бягството си и да провери дали новото семейство ще му хареса. Три седмици по-късно, дългоочакваният ден настъпва. Не. Още апартамента не ми харесва на мене, значи ще избяга. И той се запознава с семейство Стефан и Наталия Панови. Сега ще ти покажа твой нов дом и искам да се чувстваш наистина като у дома си в него, защото това е така. Благодаря ви много, че ако... сте толкова загрижени. Ако имаш нужда от нещо, ще ни казваш смело, това е кухнята. Така. И... Тук ще си правим хубавите семейни вечери. О, да.
Ние много обичаме да готвим. Ако си гладен, сега след мъничко ще хапваме. Тия ми изглеждат като някакви сектанти. Тук правим вечер и ще хапваме. Много обичаме да готвиме. Тук спим. Много обичаме да спим. Тук се таковаме. Много обичаме да се таковаме. Затова те взехме. Има ли нещо, което не ядеш? Не, всичко ям. А, супер! И отлично! Добре, мила душица. Да, ла да ти покажа. Това е нашата спалня. Какво значение има, кое е тяхната спалня потом? Е да ги посещава по-често. Добре. Да. И сега е хола. Аз предполагам, че... Ма те двамата наистина ми дават вайб на много изкъртани педофили. Да. Не знам смисъл. Чакай са, тя ще му покаже хола и чуй, добре. Чуй. Ти много ще обичаш да прекараш в него, защото там гледаме телевизия. В хола е телевизора, следователно това е любимата ти стая. Там събираме да гледаме телевизия. Ние много обичаме да гледаме телевизия. От 8 до 10:30 всяка вечер, освен събота и неделя, защото тогава дават глупости, гледаме телевизия. И най-голямата изненада, имаме син. Той е на твоята възраст и те чака с нетърпение. Как го игнорирах, имаме сина ти. Бухук. Така че ще имаш и брат. Супер. Да, чакаме. Тоше, да. Удобно ли е, миличък? Влизаме. Не. Да. И сега влизи и гледаш Антония вътре. Не. Също се клошаря. Да. Запознай се с Виктор, твоето братче. Правиш тук, бе? Това ли ми е брат? А той, нали го знаеш, един от хулиганите? Е, то с хубавите вежди. Да. Като моите. Старите твои. Не са хубави. Как така, какво правиш? Нали го чака толкова време? Аз чакам друг. Не го чакам той. А той чака някой конкретен. Представяш ли си там, той ще имаш брат и той всяка вечер преди да заспи пада на колене там в тъмното. Дано Джастин Бибър, дано Джастин Бибър. И изведнъж то смотани от училище. Това са някакви пубертетни изпълнения, които аз вече не мога да занимавам. Чакай, какво означава той? Ти познаваш ли го? Познавам го, да. Ти познаваш ли го? Да, гледам го пак в училище. В едно училище. В едно училище живеем. Той па вече... Навици, това са навици. Вече не знае къде живее. В едно училище учите? Да. И се познавате? Стефан е тък му, ще ги караш заедно двамата. А, не, супер. С тоя не искаме виждат изобщо в училище. И падна репутацията, изобщо не искам... О, той е една репутация, дет се води там, че... Той е градил. Той е... Той е като репутацията на историческите племена, дето когато те победат в битка, ти си режеш косата. Да. Като не те победат, имаш 4 метра коса, той е така с веждите. Ще почвам изподиграват. Абе, Тодор, какво си въобразява? Виктор още не е дошъл, той му скача отгоре. Той нали беше разгоден още в началото на епизода. Познават се хубаво, в училище съм, но това аз просто не знам. Вики, моля те, изчакай малко. Излезте за нас. Тоше, моля те. Изчезни, бе, изчезни. А може поне да си взема обувките? Не. А тази вафла? Не. Не сме те възпитавали така. Моля ви. Не се притесняй, миличък. Той ще успокои нещо, че не сте възбудил. Как от всички ще вземе точно това, бе? Е, нали гледаха телевизия в хола? А ние тук виждаме, че има телевизор и то голям. И с друго искам да питам. Защо и двете легла са разхвърляни при положение, че той трябва да спи само на едното? Ма той има 3 легла там. Той като е само, е това също е легло. И даже после ще разберем от една от следващите сцени, че това е леглото на Виктор. А той като е само дете и живее там, защо има 3 легла. Ми не знам, аз това иска да питам. Ма чакай малко, какво означава това точно тоя? Значи тоя си първо си има име, второто ще бъде твой брат. Как брат, бе? Какви сте роднински връзки не може да ви дават пари от държавата, за да гледате някакво дете за определен период от време и вие да твърдите, че това ще му бъде брат, а на вас ще ви бъде дете. Що за определен период от време? Еми, защото те няма да го гледат за винаги. Той е на 14. След 4 години ще стане на 18 и те ще спрат да го гледат. Защото държавата ще спре да им дава пари за това. Ама това, че някой ти идва така, не означава, че ти става брат, че ти се появява е така от нищо в живота и изведнъж хоп, вече ти е брат. Третото ще живее при нас. Не искаме. Човек. Ма какво означава това не искаш? Няма такова не искаш. Това не е сирен от магазина. Ох, защо говорим само за сирене в тази реакция? Не е сирене от магазина, това е сирене от клошара. Искам го, не го искам. Това го харесвам, това не го харесвам. Виктор ще живее при нас. И ще бъде твой брат. Бре, моля го, върнете някой и вземете някой. Ма как така ще го върнеме? Стига говорил глупости. Ми рекламация има право в първите 30 дни, ако не е нарушава на целостта на опаковката. Тоест, ако не са му разкъсвали дрехите, да го върнат. Какво е това, ще го върнеме? Ще живеете заедно, под един покрив. И ще бъдеш негов брат. Още повече това съзнах, че вие се познавате. Цел живот искам брат, сега ще ми доведе точно тоя. Ма това не е концерт по желание, точно той или точно оня. Ама що като си избираш, то пък да не е концерт по желание? Еми да. Ти отиеш в дома и там за жалост има наистина много деца. И те се отглеждат в ужасни условия. Представяш си да му бяха довели ония Геннади, местния вандал. Той да почва, каква е тази кружка за лампата? Тя вече е моя. Така не сме те възпитавали да се държиш с хората. Така ли си навсякъде ти?
Значи вкъщи си един, а на улицата си друг, така ли? Да, точно така съм навсякъде. Моля се, не ми претикия физиономи. Той, както виждам, и вкъщи също е лайнар, не само на улицата. Да. Какъвто е на улица, такъв си е вкъщи, няма някаква разлика. Ма и какви физиономи, той просто си гледа. С тия вежди няма как да гледа по друг начин, освен лошо. Нашите как можаха го взема този заглавняк тук, бе? Нямам думи, сега трябва да си деля стаят с него, апартамент с него. Трите легла с него. Майка ми с него. Баща ми с него. Ще го накарам да изчезна тук. Абракадаро. Авада кедавра. Ти си гледал Хари Потър? Гледал съм 20 минути от първи епизод. На следващия ден Стефан е в почивка и решава, че трябва да направи нещо, за да сприятели Виктор и Тодор. Айде, айде се облечи. Айде, де. Почивка на Малдиви. Айде, да махнем опаковката. Абе, какво стана с кошарчето? Ми нищо. Мен ми липсове. Затова облича спортния си екип. А Тодор, защо гледа така и прехапва устникът го гледа? Абе, тука става нещо. И ги води до успоредките в близката градинка, за да прекарат малко време заедно и да се сближат. Това е лост, бе. Чиско, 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 чи, така няма се хванеш. Хубаво се захвани, хубаво. Ще се спуснеш. А, така. Айде сега, набери. Набери. Не мога. Дай. Бе, едно. Ако махнем картината и слушаме само звука. Айде, дай. Хвани го хубаво. Не мога. Айде, поне единия, поне едно. Не мога повече. Не мога. Айде, това не е едно. Не мога. Айде, Вики. Не мога, заболяхаме ръцете, много ме боли. Старай се, моля те. Заболяхаме ръцете. Айде, Вики, можеш малко, моля те. Заболяхаме ръцете. И те пък колко бързо го заболяха ръцете, той се хвана и се пусна. Човекът не е тренирал длани като нас. Сега разбирам да го кара да виси половин час, там да го заболя. Той е Женчо. Ало. Арва, аркачи се. Е, само това чаках, баща ми се махне. Е, сега ще му покажа на малки откъде изгрява слънцето. От Япония. Брат, ще говорим се. Япония не е достатъчно голяма, че слънцето да изгрее от там. Така ли? Да. От Русия тогава. Да, така може. Ох, не мога. Не мога повече. Край. Йоре, какво може? Дай силово. Не мога нищо. Силово. Но изведнъж. Е така. Коремно. Не слънце. Мога. Нещо. Слънце. Не знаеш какво е слънце ли? Огнено кълбо. Какво огнено кълбо? Абе, слънце на лоста, бе. Не знам слънце, но знам луна, майче, как се прави. Това са звезди, бе. Каква луна, бе? Сега ще ти покажа. Ма то си се старае да го ебават. Това луна, бе, брат. Бягай, бе. А слънце как се прави? Е, така ги правиш, че краката ти дойдат до главата. Ще се е така настрани, краката вуп, и правиш с кръг. Това ли е луна, бе? Аз това знам. А Юпитер, бе, тапак. Луна е на другата страна. А ти подиграваш ли ми се нещо, бе? Точно това исках, да го подразня малко и да му затвори отвратителната уста. Добре. Но тия много добре се познават, аз никога не бих могъл да го подразня, като просто се хвана за лоста и си извия краката долу. Та не подозирам, че може да подразни някого толкова много. Еми явно. Отвратителната му уста. Това е типичен Лазар. Луна, абе, момче, ти на мен си подиграш, бе. Луна, ми ще ми правиш ти. Айде в храстите, между двете дървета там. Защо сам ме тормозиш? Тодоре, спри. Какво искаш сега? Дръпни се от тук. Ти видя ли го, бе? Не, разговарях с майка ти. Луна, видя ли каква луна направи? Не съм видял. Какво е това луна? И затова ли трябва да почнеш да го биеш? Ще направи луна. Ма какво толкова се случи? Направи луна малкия. И сега представиш си баща ти седи ядовия как. И детето показа, нещастник луна, то почва да горите, как ще правиш така луна, бе? А сина му отзад, не, тате, не го би, какво толкова е направил? Също не го знам какво е това луна. Нищо. Ми нищо не е. Не знам. Подиграва ми се само. Еми тогава, какво луна? Нищо. Тиха, значи, двамата не мога да ви остава за една секунда, бе. Може да ми станеш от леглото. Е, той вече е взел поза. Какво? You okay, mate? Не очаквах да си разменят ролите в такъв момент. Да, бе, да, смисъл. Някакво много рязко. Кое легло? Това е моето легло, може ли да станеш? Да, става всичко. Става всичко е мое, мой човек. Мое. Това е моята тетрадка, ле. Чуме сакъв поет съм. Слушай, Антония, коса се ти ухая на агония. Косата ти ухая на агония? Долу лошо. Друго, май. На арония, може би. Арония. А добре, а къде отиде тази сюжетна линия, в която клошар казва, че ще напише на Антония стихове? Не знам. И какво стана с Антония? Той даде ли тия стихове? Стига ми се подиграва, дай си ми тетрадката, бега, да каза. Тука, бе. Антония, о, дай си моя. Ми тетрадката. Ти за коя Антония пишеш, бе? Няма значение, теб това не те интересува.
Та от 12-ти клас ли? Хубавата. Това е моята. Хубавата. Най-грозната никой няма брига. Да. Петратка, остави ме, намира. Няма да те питам, пиша. Няма да ти кажа. За моята Антония ли бе? Какво значи моята Антония? Той просто я видя и каза, е, та, ще и пръсна шушоната, ама сега завършва 12-ти клас, ма ще я намира във Фейсбук. Това не е твоята Антония, бе. Антония, бе. Това не е твоята Антония, бе. Повече не съм те видял с нея, разбрали ме, бе. Повече да не съм те видял с нея. А те не са били никога заедно. Те не са си говорили никога. Разбрали ме, бе. Бустя му остави на мира. Айде, айде. Тия не са за Антония. Антония има само параван, като в пародията на бацето с тела. Те ще правят тройка с Антония без Антония. Да. Е, ти ми дайте дратката. Ще кажа, че си рачал е поч, няма да те погледне, бе, момче. Е, това е тъпо вече. Какво значи колко хора са си раци? Ама защо това да е нещо лошо? Ми да. Ти смисъл, то няма никой вина за това, че си бил сирак. Че си. Ти не можеш си бил сирак вече да не си. Добре. Смисъл, не знам защо някой трябва това да го ползва за нещо обидно. Смисъл, по принцип има много неща, за които хората не би трябвало да ти се подиграват, защото те не зависят от тебе. До някъде да. Това, че си дебел, това, че си грозен, че ти стърчат ушите, че нямаш коса, нали? Това са всичкото... Много са ти хубавки. Благодаря. И тебе ти е много хубаво. Благодаря. Това са всичкото някакви неща, които човек не може да ги контролира, ама това, че си сирак също. Разбрали ме, бе. Той малки, какво си въобразя? Ще пише за моите Антония стихотворения. Ще му щупа пръщетата, няма мога да фана химикалка повече. Няма да пишеш повече, няма да говориш повече с нея. Ясно ли ти, а? Тодоре! Какво правиш, бе, момченце? Тодоре, остави тоя сирак. Тропа нормала. Остави го. Какво правиш, бе? Махни се от него, бе. Махни се, може ли да си толкова жесток? А той какво се държи за дупето, малкия? Махни се, какво му направи? Стефане! Абе, махни се, бе! Стефане! Тук стана сандвича. Чакай, топа вече е батя агресията, даже пред майка му продължава да бие. А мога ли да попитам на това момче, защо стаята му е с тапети на цветя? Той има комплекси. Това си е между нас. На кой причаш те толкова чисток? Какво става тук, бе? Чакай, я се дръпни. Какво правиш ти? Има ли ти нещо? То пише за моята Антония. Каква е тая твоята Антония, бе? Викторе, какво правите, бе? Какво става тук сега? И влизам аз в стаята и той бе седнал на леглото. Тапанар? Собствената си стая седнал на леглото. Ми. И ми четеше тетрадката, какво си пише в нея? Аз не дам никой да пише тази тетрадка. Ясно ли ти е? Кое ми е ясно? Кое да ме е ясно? Остави ти казвам, остави! Остави си рака! Ама трябва да ги накажеш вече, стига така не може! Я отива на оттатък! Още същата нощ... Ей, жената командва. А той видя ли го как спи изведнъж? Обиден и наранен, Виктор тайно напуска дома на приемното семейство. Планът му е да открие своя приятел клошар Христо. А той затова също се е дегизирал като клошар. И по тази причина той се отправя към мястото, където го е видял за последно. Мъжът обаче го няма. Клошар да го няма там, къде ти го оставил. Странно, те обикновено никога не мърдат от мястото си. Опа, правим кратко прекъсване, за да напомним отново, че долу в описанието може да се здобиете с тиктокология на приордър само до 15 юли. И ако си я купите до тогава, ще участвате в томбола за спечелване на този Nintendo Switch. Долу в описанието, както и над главата на Йони, можете да откриете линк. Христо, Христо, това ти ли си? Какъв Христо? Какво си ти, бе? И Христо си е сменил пола. Кой си ти, бе? Какъв Христо търсиш тука ти, бе? Ма Христо си е сменил пола по Европроект. Защото няма откъде да извади пари. О, господи. В интерес на истината, знаеш ли, че тая жена участва и в друг епизод на Съдбите пак като клошарка? Еми, то си има роли, дето никой друг не мога да изиграе. Пока си ти? Просто госпожа... Яденето ли дойде ми вземеш? Не. Просто търсех един Христо. Знаеш ли какво ще ти? Не, госпожа... Ма това не е ли Баба Коледа? Виж ти шапката. Не, госпожа, моля ви се, не... Аз мислех, че до сега това, че всеки го тормози е прекалено. Сега изведнъж идва клошарка на 50 години, дето иска да го изкорми. Просто търсех един Христо. Знаеш как ти се покрил тази къща, а? Знаеш ли как? Какъв Христо? На Христо да те приличам? Сега ще те изкорма. Моля ви се, госпожа. Наркоман ли си? Казвай какъв си. Казвай какъв си, сата разпрах. Просто избях от вкъщи. Ма тя на всяко изречение сата разпрах. Е, са ще изкорма. Сата разпрах. Наркоман ли си? Какво друго да кажа? Имам книга за бизнесмена, знам как да се боксирам, Пиеница с пиеница. Къде ти е дома, бе? Значи ти си имаш дома. Дом си имаш. И тука си дошъл. Ех, тия деца, човек не мога да се наспи от тех. Не стига, че си намерих тука. Тая колипка да си дремна. А, тя до са беше, нещастник, майко дева, Тези деца са много гадни. Тези милички дечица са отвратителни. Бих ги изкормила. Тая колипка да си дремна, направена беше.
Клошарка. Така ли пише, че да? Клошарка? Да. Ма той има ли женско на клошар? И аз не знам, точно това се зачудих. Аз мисля, че клошар си е клошар, независимо дали си жена или мъж, ти си клошар. Като директор. Дом си имаше даже този и пак дошъл мене да ме тормози. А ти откъде на къде знаеш, а? Откъде на къде знаеш, тя ти има проблема, той някакъв просто минава и тя някаква му скочи. Абе ти значи, тя може да убие другото клошарче, за да му вземе хубавото местенце. Те не се избиват един друг. Така ли? Е, да. Е, не се ли борят за по-хубаво място? Да. Е, не. Препикават си я и... То човек да го е страх вече, то наркомани, то не знам си какви... Главата да те заболи чак. Клошари. Всеки, брачо, всичко мога да... Гледай, ръцете и са станали лилави, толкова е студено. Но пък главата ти е топло. Да. Що дигне кръвно. Баба Коледа. Не знам вече какво да се прави в този свят. Къде да живееш, къде да спиш. Много са лоши тия деца днешните. Изключително са лоши. Винаги имало лоши деца според мен. Да, бе, някой значи като каже днешното поколение, такова да. Днешното, те като че ли като млади не са били същите. Да, да, абсолютно. Едни наркомани, други крадци, ни яденето да си събереш. Нищо, просто не знаеш какво да правиш. Най-вероятно малко се е извратило заради, нали, свободата и демокрацията в днешно време. Обществото обаче това не означава, че преди не е било извратено, просто преди е било по-скрито. Искам да кажа, че, например, по комунистическо време е имало толкова гейове, колкото има и сега, просто са се криели. Ти да. Пак си познавал много гейове, но просто не си знал, че са гейове. Да. Докато сега са много по-открити. Това не означава, че днешното поколение е цялото изпедарастено. Тук говорим не само за педали, тук говорим за някакви такива кръци, наркомани. Да, е, примерно, наркомани винаги е имало. Не. Може би по социалистическо време по-трудно са се разпространявали наркотици и е имало по-малко наркомани, отколкото сега, или пък изобщо да не е имало, но пък това също върви със своите минуси. Ако не можеш да си намериш наркотици, ти не можеш да си намериш и кола да си купиш тогава. Може би е по-добре да живеем във време, в което имаш възможност да правиш всичко, но ти трябва да си достатъчно адекватен да избереш да правиш само полезните неща за себе си. Браво. А пък кой знае какво друго можеше да ми направи? Всичко се очаква от тия идиотчета. Стряскаш посред нощ тук. Какво те, наркоман ли си? Какъв? Не, не съм, госпожо, просто търся Христо. А сега като разпърна, кого ще търсиш, а? О, това дете, ма пак ще търси Христо, просто ще е разпорен. Ама да, където отиде, все някой иска да го разпори. Аз съм сигурен, че има такива хора, които просто привличат лоши хора. А, може и така да е. Отношението му е някакво такова. Са, ако тя му тръгне с ножа и той се държи малко по-мъжки и кресни в началото и каже: бей от тук, ама, кво искаш, аз търся Христо, виждал ли си Христо? Не. И си тръгва. Да. Ма той някак се свива и позволява тя да си изтовари негативната енергия върху него и моля ви, не ме бий. Да, в такива моменти не трябва да показва слабост. Моля ви се. Кога ще търсиш? За какво ме молиш? За какво ме молиш? Моля се, оставете ме, просто търсих един Христос. Лъжеш! Не, не лъжа, госпожо, разберете, не е лъжа. Лъжеш. Абе... Не, не лъжа. Ей, ей, и какъв наркоман гаден. 10 пъти го пита наркоман ли, ще вика не и тя продължава. Наркоман, мръсен, гаден. Ма тя го пита риторично. Тя е някаква баба, а това е 14 годишен. Всичките те са наркомани за бабата. Маша тука! Леле, тая ненормалница, какво веднага ме напада с нож? Аз само и долу търся Христо. Ако беше нападнала с боксови ръкавици, щеше да е по-така. На снуш. Тапа да не го е заколила. Тъмно е, студено е. Трябва да намеря убежище да пренощувам. Парадоксът е, че той отива да търси Христос да спи при него, иначе било студено, а то при Христо пак е студено. Да, в смисъл. Той какво очаква, че ще се случи като намери Христо? Изплашен от срещата си с бездомната жена, Виктор бяга и намира убежище в един отворен вход, където смята да прекара нощта. Е, това е копитото. Как успя да стигне до копитото? В смисъл от всички блокове в София, той реши да отиде точно на копитото и там то... даже видиш ли отворено. Защото Алеко е далече. На сутринта приемните родители на Виктор разбират, че той е изчезнал. Видя ли я пата някаква отгръща и Виктор е изчезнал! И се протокол мъжа и кой бе си рака ли? Чакай сега, той как е избягал без те да го чуят, че отворил вратата? Не. Нали те са в една стая с другото момче? Ако какво? Е бил по-тих и ако спът по-тежко, да. А пък родителите те са в съвсем друга стая. Той може съвсем спокойно да си стане. Пък те даже няма да станат да проверят, защото той може да стане до туалетната, примерно, през нощта. Инспекторе, ние имаме по един много неприятен повод. Да. За един сирак става въпрос. Ама нормално е, винаги като идеш в такава институция, отиваш по неприятен повод. Да. Взехме едно дете от институция, дом за сираци и сутринта установихме, че детето е изчезнало. Искам само да попитам... Може ли сега да попадаме под някакво закона за това, че детето... Ох, те как не се притесняват за детето, а да не би да им наложат глоба. Горкичките хорица, какви са добри. Сега заради един сирак и глоби да... Оф, некъв сирак тук стигаме. Трябва да... Се от социалните... Значи, трябва да ги уведомим, защото има издирване. Измръзнал и изнемощял от глад,
На сутринта Виктор напуска входа на кооперацията, където е прекарал нощта. Е, що можеше там да си обзаведе, да си заживее там? Въпреки факта, че е останал напълно сам, той няма никакво желание да се върне нито в сиропиталището, нито в приемното си семейство. А, има химикалка, начи. Това пак е нещо. Може да изкарва пари с нея. Тя беше на Христо. Затова младото момче прави тежкия избор. Да излезе на улицата. Това, няма да се самоубива. А защото изведнъж някакво въже и... Абе, то нещо мога да направи да изкарва пари. Връзва се на едно въже и пише долу, ако на всеки половин час не ми давате по 10 лева, си дръпна въжето и да. На цялото време си на въже. И ми ето това е бизнес. И да моли минувачите за подаяние. За съжаление, хората не са толкова отзивчиви, колкото той е смятал. Чай малко бе, той го пишеше с химикалка, това е написано с някакъв маркер. То даже е гравирано, ако питаш мене, в картона. С специален лазер от тези скъпите, дето... И отгоре по златено. Де по златено, дете на буква струва 3000 лева. Виж как и той го използва това, помогнете чакай... на един сирак. Абе, я чакай малко бе. Той имаше апартамент. Да! Знам, че има апартамент. Но защо не фани да отиде в апартамента? Не, те така и не ни казват дали апартамента не са били под наем там. Въпреки, че едва ли са били, защото нямаше да има кой да им плаща наема, докато майката е налегло. И усилията му да ги моли за някакви средства, с които да си купи храна, остават на празни. А той на колко живописно място отишъл, просто изпълнено с хора. Той след малко ще стигне до този излучай. Това е младши клошар. Той още не е запознал. Не знае кои са най-вървежните локации. Да, Витушка. Витушка, да. Ти откъде знаеш? Преди да стана ютубър, аз бях клошар. Жал ми е за това дете. Трябваше да му помогна, но пари на ръка не давам. Щото нямам. Еми, мога да му преведе по банков път. Еми да, и някаква, моля ви, искам пари, тя не давам на ръка, имаш ли револют? Защото много добре знам, че за тъгъл сигурно го чака баща му. Е, нали си рак пишеш там, бе? Това са тума на верници. Те наистина много от просяците, ако харчат парите за себе си, след това ги харчат за алкохол и такива неща, за които ти не би искал да даваш пари на бездомни. Аз, между другото, ми се е случвало, набързо пай вмятам. Някакво дете ми се такова малко, седи и викам, батко, дай някой лев. И аз му викам, за какво стои? Кай, защото съм гладен, батко. И аз отидах, там имаше наблизо и му взех една кифла с мармалад и му я носа. Не, я мармалад, бе. Не, и ми стана интересно ли какво стане и му дам, викам, ето, щом си гладен да ядеш, и то отиде зад блока, и аз го проследих, так, и метна кифата в една кофа. Идеше ми да ходя, е така... Ма те знаеш и колко са нагли. Значи бил съм по-малък и представи си, не само съм пиел, то беше късно вечер, съм пил на обществени места. Нещо бях по центъра с приятели, изведнъж идва до мене някакъв пиян мъж, ама такъв не изглежда баш като кошар, ама пиян мъж. Вика, може ли, вика, валева да си купа една биричка, няма да ви лъжа за какво съм и няма да ви лъжа, че ми трябват пари, ама не знам си какво, нямал пари, искал е така да се напие, може ли е така за една биричка. И му викам заради искреността, добре, айде ще ти взема една бира и отиваме до едно магазин, че взимам едно кенче бира за мене и едно кенче бира за него и той е някакъв, не бе, 2 литра, бе! Да, викаме, бах ти наглото копеле! Даже някакъв беше събрал 70 стотинки, примерно и ми додава, вика, ето, вземе ги ти, аз вземем, вика, 2 литра. И му взех кенче и си тръгнахме по пътищата. В ресторанта, който имахме с майка ми, идва един, сега няма кам имена. Спас! Не. И беше седнал, и аз, мен ми беше станал жал и го бях покал на масата, дадах му мусака и му дам една чаша с вода и той вика, може ли кола? Да. Ама седи, вика, аз съм гладен, това онова и претенции, разбираш, ти не стига, че му даваш храна и го поиш и така нататък. Аз затова гледам наистина да не помагам, защото ти като му дадеш, той накрая се разделихме с лошо с този човек. Купих му бира, дадох му, той се разсърди, че не съм му взел 2 литра бира. И той си тръгва някакъв, аз му гледам, викам, да, лека вечер. Той, да. И си отмина. Даже на някои хора не трябва и поискано добро да правите, защото те винаги ще бъдат буквуци. Взимам парите и те не отиват по същество. Затова предпочитам да купа храна. Ама не купи храна. Но не дава на ръка храна. Да. И тя е по банков път. По револют. Знаеш, аз имам същата идеология като госпожата, че е по-добре да купиш храна да дадеш. В същото време и аз не купувам. В смисъл, някой като ми поиска стотинки и аз казвам, не нямам. Не предлагам май да ви купа храна. Ема то не е ти да предложиш, те като додат и примерно ако нещо случайно стане се заговорите или той ти каже, сподели, гладен съм, не съм ял нищо. Ти ако си някъде, където наблизо няма хранителен магазин, какво трябва да ходиш половин час пеша или някъде да отидеш да
вземеш храна. Ще му остава стотинки. Ама ако има примерно до мене ближе, знам, че е гладен, ще му дам. Оценявам оправданията ти. Случило ми се сигурно няколко пъти в живота така да купа храна на някого. Знам, че има лъжци, знам всичко. Много аз съм жалостив и давам. Не аз. Вече никога не давам. Преди няколко години още имаше книжни 2 лева и някакъв идва да ме моли за стотинки. Детето му кашичка да имало, било новородено, не знам си какво. Тогава беше стандарта да дадеш стотинки, примерно 50 стотинки. Да. И аз вада 2 лева и му давам. Признавам си, че му дадох, защото ние ходихме с една приятелка, той ходи до мене. И нали не може да го подминаме. И аз му давам парите, той някакъв ги взима и ма не бе, мене ми трябва кашичка, тя струва 8 лева. И аз съм някакъв, чай малко бе, аз ти дам 2 лева, това е значително повече, отколкото даваш на тия дети просто стотинки, нали, за онова време. Да. И той изведнъж иска кашичко 8 лева. И пак такъв някакъв оф, и сумтя се и тръгва на някъде. И аз, да, благодаря. И той, да. Абсолютни буклуци. И аз затова избягвам да давам. Да, ти като дадеш, пак си виновен. И другото, което е, по Витушка на ден минават по 10 000 човека. Mm-hmm. 1000 човека да ти дадат по 50 стотинки, ти днес си изкарал 5 бона. Предпочитам да ги дам на тия, които седат на Витушка и свират на някакъв инструмент. 1000 по 50, колко е? 500. Да. 1000, ми 1000 по 5 е 5000, 1000 по 50 е 500 000. И така 1000 човека, значи това ще го изреш. И така 1000 човека, ако минат и дадат по 50 стотинки, бам, 500 ля. Да. А те хората ходят гърват за по 30 ля на ден. И дават повече на тия дет, просто ти изглежда токарено, отколкото на тия, които отиват да свирят на улицата. В крайна сметка, къде е държавата, къде са родителите? Пари не дава. В късния следобед, все още без пукната пара, изнемощелият от глад Виктор преодолява достоинството си. Какво достоинството от началото на епизода има едно ебати достоинството? Няма. Да. И воден единствено от инстинкта си за оцеляване, решава да потърси храна в кофите за смет. За жалост не открива нищо, което да го засити. Защото го плюе. Как ще засити храна, де тя дъвчиш и плюеш? Рискувайки да бъде открит от социалните служби и от полицията, той се насочва към по-централната част на София. А то цяла София не го търси. А добре, а сега що не се върне? В дома ли? Да. Не знам, защото не може повече да издържа на такова нещо, тормоз, не знам си какво. Е, да, ма там е по-добре от тука. Естествено, поне имаш храна, мога да търпиш някакъв тормоз или нещо, въпреки че те родителите го защитават. С надеждата, че там хората ще бъдат по-щедри към него. Слязах в центъра, ще махна тази табела и дано хората бъдат по-благосклонни към мен. Е, каква беше логиката да ходи с тази табела, където няма хора? Той като прокажен. Той ходеше с тази табела, където нямаше хора, изведнъж стъпва на Витушка и маха тази табела и вика дано хората са по-склонни. По пътя го спира мъж, който приканва минувачите да заповядат в близката книжарница, където ще има някакво събитие. Виктор се възползва от ситуацията и решава да влезе на топло. В смисъл за трешетките, затвора на топло. Да. Книжарницата събужда неговото любопитство. И той в захлас разглежда изложените книги, като за момент забравя за своите проблеми. Дали там ще има TikTok енциклопедията ни, нашето дете? Много е сладичко. Според тебе, не е ли по-вероятно клошарите да са по-склонни да извършват убийства, тъй като примерно нямат апартамент, нямат нищо, храна и пари така нататък, за тях е по-оферта да отидат да убият човек, да ги тикнат за трешетките и там да имат храна, подслон. Виж са, клошарите, ако искат храна и подслон, те винаги могат да имат. Има такива домове за хора, които са бездомни. Те бягат от тия домове, защото там не могат да се напиват, не могат да пушат, трябва да спазват някакви правила. Те не искат да спазват правила, затова живеят на улицата. Е, да, тоест за тях не е оферта да ги тикнат за трешетките, защото там няма да има какво да правят. Изморено целодневното скитане и затопленото юта на книжарницата, неволно Виктор се унася в сладка дрямка. Бе, бах ти неволното! Е, както неволно. Е прав изведнъж. Ето това по-скоро е неволно, де ти го направи. А той се намести, видя си кътчето, так, застана. В същото време, книжарницата започва премиерата на книга, автор на която е ексцентричен бизнесмен. Премиерата на тази книга. Да, ма на премиерата на нашата книга, то няма да има премиера да е. Ще има нещо по-специално, но ако имаше, нямаше да има 4 човека на премиерата на нашата книга. Приятели, още веднъж много ви благодаря, че дойдохте. Книга на бизнесмена? Да. О! Както знаете, това ми е първата книга. Личи си. Що? Е, защото има 4 човека. На моята първа книга, то тогава беше пандемията, ама щеше да има повече от 4 човека. Която искам да ви я представя. Самият аз си направих експеримент, излязох на улицата, оставих топлия си дом, оставих семейството си, оставих приятелите си, оставих си компютъра. Той градира нещата. Дома, да. Семейство си, компютъра си. Оставих си лаптопа. Оставих си таблет.
Оставих си слушалките. Повярвайте им, тези хора имат страшно много проблеми. Оставих си туалетната хартия. Оставих си замразената пица. Оставих си туалетната. По време на речта, внезапно Христо забелязва суматоха, която привлича вниманието му. Охраната на книжарницата се опитва да изхвърли навън младо момче. Христо се запътва натам, за да разбере какво се случва. Ама ти разбра ли вече кой е Христо? Не! Е, колко бързо! А? Е, колко бързо, чакай! Е, не знам, не знам. Не чу ли, че бил в ролята на клошар, за да си напише книгата? Ти какво си мислиш, бе? Браво, аз мисля, че ще е такова детето, че ще го... И сам книгата. Е, бах едно дете. Е, тя така се казва книгата. Е, бах едно дете. Ама ти какво си мислиш, че той от клошара станал ексцентричен бизнесмен за една седмица? Не знам. И тогава вижда, че момчето всъщност е Виктор. Виктор също не може да повярва на очите си. Те си разменили ролите сега. Това дали е реална история? Не, глупости, реална история. Да, писател почва да се прави на клошар в България. Смисъл, айде да беше в САЩ, разбирам, ама тука. Аз като писател, знаеки нашата психика, ще кажа, че ние сме малко по-интелигентни хора и ако решим да пишем така книга, ще пишем през лятото. Не да мръзнем навънка през зимата. Примерно. Като клошари. Приятно изненадан от срещата, Христо го пита какво му се е случило. И малкият Виктор разказва за всички трудности, през които е преминал последните дни. Е, имал е дом, избягал от него и е станал клошар. Е, той е един типичен клошар. Има всичко, което му трябва, за да не бъде клошар, но въпреки това е клошар, защото някой там му е казал, че Антония си е за него. От разговора Виктор разбира, че Христо всъщност не е никакъв клошар и никога не е бил такъв, а всъщност е заможен бизнесмен. Милия Виктор, какво е преживял? Но аз няма да го оставя така това момче, защото той на мене ми помогна и сега ще му помогна на него. Ей, това добре се завъртяха нещата. Да, тук признавам да. Си. Това наистина е окей, готово. Окей, беше. Харесва. Задействал съм всичките си връзки по неговото осиновяване, но както всички знаем, в България системата е много трудна. Е, чакайте, у нея не го ли осиновиха много бързо? Не, това е приемно семейство, това е различно. А той даже ако е сам, има голяма вероятност да не му дадат детето. Ако ще да е милионер, ако е самотен баща, му не му дават. В САЩ няма, дори да си самотен баща, ако ще да си милиар. И можеш да си позволи всичко за това дете, няма значение. Ако няма двама родители, не става. Дори да са гей двойка. А, добре, за между другото, да, дори да са гей двойка. Ти не си гледал двама мъже и половина. Алън и този, дето дойде след Чичо Чарли Уолдън, почка да се правят на гейове, за да могат да си осиноват дете. Въпреки че той беше милиардер, те не му даваха да си осинови дете. Ако няма някакъв партньор, и те почка да се правят, че са гейове. А, добре, а той за какво трябва да го осиновява, като просто може да го вземе да живее при него? Е, май не става толкова. Лесно. Що? Просто ти живее. Еми не знам, ма не става. Искам да ви представя един много скъп и любим за мене човек. Чакай, че ще представи на публиката Виктор. Името му е Виктор. Вау. Ох, какви овации, мале! Тук е някаква еуфория. Не мога да повярвам. Е, даже това е доктора. Той е с лекаря, дето... Да, ама аз се чух откъде ми е познат при малко вода. С Христо сме приятели от деца. Съученици сме. Той ме помоли да поема лечението на майката на Виктор и изцяло той плати всички разходи по лечението. Пари на вятъра. Лоша инвестиция, по-добре да беше вкарал в биткоин. Опа, не. Ама чакай сега, аз не мога да разбера. Това беше самото начало, доктора, където отиде да поеме лечението. Той не е знаел за този случай, защото той се запозна с детето, когато беше кошер, след като станаха тези неща, нали така? А, не. Детето му беше разказал и следващата сцена, той... Искам да ти покажа това на кого ми прилича на един от здрач. Това беше единственият човек, който ме забеляза. Освен 24-мата. Ме заблизва. Това беше единственият човек, който ми носеше сандвич и ме хранеше. Това беше единственият човек, който ми носеше топли одела за виски. А те какво преди малко му ръкопляскаха без да знаят кой е? Това е Виктор. Йоху, браво! Аре, Викса! Той е наистина единствен, който ме забеляза. И творчеството ми също. Писахме за Антония как да пукне в агония. И тя така и не ги видя. Всъщност ние повече от агония, Антония не видяхме нищо. Затова Виктор е моя герой. И Виктор как го гледа влажно. Главният герой в моята книга. Не мога да повярвам. Христос ще ме осиновява. Доскоро бях най-нещастният човек на земята. Сега съм най-щастливия. Много съм благодарен на Христо. Браво! Браво! Това е новия начин за аплодисменти.
Детето вече е супер щастливо, Христо ще го усиновява, голям кеф. Това беше днешното видео, дай да кажем пак за енциклопедията. Абе знаете ли какво, няма какво да мислите, директно отидете в Кундан, си поръчвайте, няма да съжалявате, постарали сме се да си изкарате перфектно в тази книга. Супер много, пак казваме, вътре има 3 интерактивни игри, супер много предизвикателства, какви ли не неща. И ако си поръчате до 15-ти участвате в томбола за спечелване на този Nintendo Switch. Може да последвате TikTokologia Official в Instagram, там ще има sneak peekове за енциклопедията, както и всякакви интересни материали. Също така, всеки, който има желание, може да ни прати снимка с енциклопедията или някакво клипче и ще бъде качен в профила. Точно така. Абонирайте се и за Йони, и за мене, вижте предишното видео и ще се видим с вас отново в петък. Чао! Аре бате! Пшшш!